Ще се следи за стриктното изпълнение на мерките за биосигурност и дезинфекция с цел превенция за ограничаване разпространението на болестта африканска чума по свинете, както и на противоепидемичните изисквания за COVID-19, регламентирани с заповедите на министъра на здравеопазването, съобщиха от Изпълнителната агенция по горите. И тази година през първите 4 ловни излети ловците ще попълват формуляри за събиране на данни, свързани с методиката за мониторинг на запаса на дивата свиня. Резултатите от данните ще бъдат използвани за определянето на запаса на вида в отделните региони и общо за страната. За коректното попълване на данните в предоставените формуляри, служителите на компетентните звена при необходимост ще съдействат на ловците. От 14 август, когато откриха ловният сезон за пернат дивеч, до момента са направени повече от 4609 проверки от екипите на Изпълнителната агенция по горите и регионалните дирекции по горите. Проверени са общо 862 ловни дружини, 237 превозни средства, 3385 ловци и 125 други физически лица. Констатирани са 12 нарушения и са съставени 6 акта по закона за лова и опазване на дивеча.